изправени пред смъртоносна радиация, яростни слънчеви бури и астероиди с размера на Еверест, космическите сонди откриват на проучване за човечеството. Точно сега, на милиони километри в дълбокия космос, сонди на Марс и Луната на Сатурн, Титан, може би са на крачка от отговора на един от най-фундаменталните въпроси. Съществува ли живот в други светове? Чиста наука. Космически сонди. От зората на космическата ера през 50-те на миналия век човекът е изпратил над 200 сонди с роботи в космоса. На милиони, дори стотици милиони километри от дома, тези удивителни машини са нашите очи и уши в космоса. В орбита около други светове или върху чужди луни. Сондите ни показаха Вселената отблизо. Те ни донесоха проби от луни и комети, а дори от самото Слънце. Това са деликатни, свръхсложни машини, но трябва да устоят на жестокото сътресение при излитане, суровия студ и радиацията в космоса и да помогнат на науката да разгадае Слънчевата ни система. Всяко ново поколение сонди е по-усъвършенствано от предишното. Сега, десетилетия на проектирани експерименти завършиха с две от най-амбициозните мисии, предприемани някога за изучаване на двата свята в системата ни, най-сходни с Земята. Марс – студен, почти без въздух, окъпан в смъртоносна радиация. Но това е едно от малкото места, където можем да открием течна вода, основен компонент на живота. Ала да приземиш успешно два големи и деликатни всъдехода на повърхността на чужд свят след пътешествие от 480 милиона километра е почти невъзможно предизвикателство. А Титан, най-голямата луна на Сатурн, е толкова студен, че скалите му са от лед, а реките му от течен метан. Титан много наподобява Земята преди милиарди години. За достигането на този загадъчен свят е нужно 7-годишно пътешествие, минаващо през астероидния пояс и смъртоносните Сатурнови пръстени. Учените се надяват, че някъде в тези светове ще открият отговора на най-основния въпрос на човечеството. Има ли живот другаде във Вселената? Плановете на НАСА да изпратят два всъдехода на Марс се осъществяват през 2000-та година. Мисията им е да прекарат 3 месеца в изучаване на червената планета. Главният изследовател на мисията, професор Стив Скуайърс, е посветил 16 години от живота си на реализацията на този амбициозен план. Нямах никаква представа колко трудно ще бъде всъщност. Очакванията са високи. Две предишни сонди до Марс се провалиха. Първата трябваше да влезе в орбита около планетата. Пропусна и изгоря в атмосферата. Причината беше объркване с английските и метричните единици. 10 седмици по-късно загубиха и втората сонда. Мисията ни започна от катастрофа. 2 мисии до Марс преди това. Polar Lander и Climate Orbiter бяха загубени на Марс. Проектът на Скуайърс е почти невъзможна мисия. Той разполагаше с 3 години да построи и изстреля 2 нови всъдехода. Трябваше или тогава да стигнем до Марс, или да не се отправим, може би, никога повече. Имахме този абсолютно железен срок. Графикът е много строг, но истинските предизвикателства са технически. Сондите трябва да устоят на разтърсващо излитане, 7-месечен полет и да се приземят в коридор дълъг само 6 км със скорост 19 000 км в час. В атмосферата сложна парашутна система ще забави сондите до само 19 км в час. Ще подскачат на въздушни възглавници, докато останат неподвижни. Мисията започва, щом защитните им капсули се отворят.
Да проектираш и сглобиш два марсохода от нищото за 3 години е невероятно трудно. Но инженерите имат едно голямо предимство. 3 години по-рано, когато двете мисии до Марс се провалиха, друга мисия, Pathfinder, успя. Pathfinder беше първият всъдеход, успешно доставен на друга планета. Той не отиде далеч, но доказа, че начинанието е осъществимо. Двата нови всъдехода са надградени версии на предишния. Но има проблем. Всъдеходите се надграждат все по-високо, добавят се все повече инструменти. Панорамна камера, сложни геологични сечива, микроскоп и големи слънчеви панели за захранване. Когато всъщност се заехме да поберем всичко в спускаемия модул, съдържанието беше с 10% повече от пространството. Екипът се заема да построи по-голяма транспортна единица, която да пренесе всъдехода до крайната му цел. След това всъдеходите трябва да оправдаят усилията. След 2 години напрегнато проектиране и сглобяване, екипът за първи път ще ги види в действие. След толкова усилия, моментът е емоционален. Да видиш напълно сглобения всъдеход, как оживява за първи път. Очите ми направо се просълзиха. Старая се да си придавам вид на жила в космически следовател, но това беше твърде много. Чувството беше непреодолимо. Това е пясъчната кутия. Симулация на марсиански терен в лабораториите по реактивно движение на НАСА в Калифорния. За да събере екипът нужните проби и снимки, всъдеходите трябва да изминат километри по прашен скалист терен при температури от минус 123 градуса по Целзий. Ключов за оцеляването им е модерният дизайн на колелата, който предпазва деликатните инструменти. Спиците имат уникално спирално устройство, което абсорбира сътресения. Направени са от специален материал – солимит, който остава пластичен при много ниски температури. Най-остроумното е, че вместо ресори, всъдеходът има стави като на човешки крайници. Така сондата може да се изкачва по камъни с диаметър по-голям от този на колелата й. След като дизайнът на всъдеходите е завършен, екипът знае колко ще тежат. Остават 7 месеца и е време да се приключи с изработката на парашутите. Трябва да могат да се отворят в тънката атмосфера на Марс при свръхзвукова скорост. Главният инженер на този етап от мисията е Адам Стелснер. Ако отворим парашута при 1600 км в час, той ще ни забави до около 300 км в час. Парашутът е от тип диск пролука пръстен с 2 основни части. Горната част, наречена диск, се издува до формата на обърната купа с диаметър 9 метра. Предимно тя осигурява съпротивлението. Пръстенът, разположен под диска, стабилизира системата. Дизайнът трябва да е съвършен и е нужно да бъде изпитан. Проблемът е, че симулацията на огромните скорости при навлизане в атмосферата на Марс е просто невъзможна. За да компенсират по-ниската скорост, трябва да добавят тежест от 3600 кг, 4 пъти по-тежка от самия спускаем модул. Системата трябва да е безотказна на 160 милиона километра от дома. Тестовата тежест се издига на 900 метра от хеликоптер Чинук. На първото голямо изпитание на парашута се чувствахме уверени. Денят беше прекрасен. От земята инженерите уверено следят как хеликоптерът освобождава огромната стрела. И тогава катастрофа. Парашутът силно се разкъсва. Няма да бъде достатъчно здрав за употреба на Марс. Не могат да увеличат размера или здравината на парашута. Всеки килограм тегло в модула е ценен и той трябва да се побере в торба с размери 25 на 43 см. Разработват 3 нови дизайна с различна тъкан и размер на диска и пръстена.
За да спестят време, ги изпитват в най-големия вятърен тунел в света, в изследователския център Еймс на НАСА в Северна Калифорния. Големи въздушни турбини симулират високи скорости на вятъра, като прекарват въздух през камерата. При включени турбини, новият парашут се изстрелва от катапулт. Този път парашутът не успява да се отвори правилно и се ветрее наполовина затворен. Това е рядък и необичаен феномен. Неочаквано е и катастрофално. След изпитанието откриват проблема. Основният отвор в средата на диска е по-голям, отколкото трябва. Времето изтича, затова смаляват отвора ръчно и опитват отново. Първо се отваря само наполовина, но после изведнъж изцяло. Най-накрая имат парашут, който да забави модула в тънката атмосфера на Марс. До май 2003 космическите апарати са почти готови за изстрелване. Но се появява проблем, който застрашава цялата мисия. Малки болчета и кабели поддържат всъдехода в транспортна конфигурация. Само седмици преди излитането, екипът открива, че малките експлозиви, освобождаващи болтовете, може да са дефектни. Това са малки експлозиви, които предизвикват разгъване на слънчеви панели, лостове и прочее. Позволяват отделянето им от превозното средство. Ако пиротехническата система дефектира, цялата мисия ще бъде зачеркната. Откриха проблема в най-лошия момент. Остават броени дни. Ракетата вече е на площадката. Това може да застраши цялата мисия. Ако не оправим тези неща сега, няма смисъл да го изстрелваме. Това е най-забързаният момент в живота им. Май 2003. След 3 години подготовка, марсоходът Spirit е готов за изстрелване. Но в последната минута технически проблем може да принуди мисията да пропусне срока за излитане. Екипът проектанти е открил, че пиротехническите секачки, които освобождават всъдехода, щом стигне Марс, може да са дефектни. Не могат да са сигурни, ако не проверят. На толкова късен етап е невъзможно да разглобят всъдехода. Има само едно решение. Да намерят пиротехническите секачки, използвани при изпитанията, и да проверят дали са били дефектни. Ако старите функционират, екипът може да е сигурен, че и новите на всъдехода ще бъдат наред. Коби Бойкинс, инженер-механик, е участвал в търсенето на старите експлозиви. Някои бяха тук в лабораторията по реактивно движение, други в космическия център Кенеди, трети бяха прибрани в шкафове. Имаше и ранни изпитания, след които частите бяха отделени от всъдеходите и поставени в кутия, която беше сложена в чекмедже. Без почти никакво време, инженерите намират десетки от старите експлозиви и проверяват всеки за дефект. Всички са изправни. И по време на зареждането на втората степен на ракетата на площадката, последният бе открит. НАСА разреши изстрелването. Бях притеснен до самия край. Имаше много моменти по време на разработването на космическия апарат, когато не знаех дали ще се справим. Дори 3 дни преди изстрелването не бях сигурен. И най-накрая настъпва моментът, за който Стив Скуайърс мечтае от 16 години. Началото на най-смелата мисия с сонди на Марс – Opportunity и Spirit. Мигът им най-накрая настъпи. Първа излита Spirit. Застанал на брега на Флорида, не знаех дали сме се справили добре или не. Не знаех дали сондите няма да закъсат, преди да са свършили работата. Изстрелването е рискован процес. Милиони долари, вложени в сложна апаратура, могат да се изпарят за миг. Изпитваш страх, очакване, изпитваш възбуда, щастливо вълнение, примесено с страх. Всичко това наведнъж. Сондите са разположени върху почти 38 000 литра силно експлозивно ракетно гориво. Ракетата е като контролирана бомба. Никое изстрелване не гарантира безопасност.
Пред стартовото броене започва. Инженерите наблюдават притеснени. Не трябва да забравям да дишам, да не забравям да дишам. До момента, в който всъщност запалват ракетата, когато огънят избухне, си стоиш там, притаен в очакване и си подготвен да я видиш как излита. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Излитане на ракета Делта 2, носеща Спирит към планетата Марс. Ракетата е под контрол, преодолява безпроблемно прехода от излитането. Приближаваме първо ниво. Звучи глупаво, все пак това е робот, парче метал, нали така? Не е човек. Откъдето и да го погледнеш. Но в теб се натрупва това силно чувство към него. А после го поставяш на ракета, то заминава и осъзнаваш, че никога няма да го видиш повече. Стоим отвън и се надяваме, че ще излети. Надяваме се и бум, той излита. Великолепно е, чуваш тътъна. Двигателите бучат. Разнася се неспирен тътън, какъвто не си чувал преди. Месец по-късно, Squires гледа със семейството си как Opportunity се присъединява към близнака си Spirit. Заедно те се отправят на епично пътешествие до Марс. Но защо непрекъснато се завръщаме на червената планета? Отговорът е водата. По-ранни сонди в орбита около Марс откриха издайнически следи от древна вода. Ерозия на марсианския пейзаж. Дерета, речни легла, може би дори океани. А където има вода, е възможно да има и живот. Знаците са недвусмислени, защото ги има и на Земята. Планетарният геолог професор Фил Крисченсън изучава водната ерозия на повърхността на планетата ни. От орбита можем да погледнем надолу и да видим цялата планета. Както от хеликоптера, гледката е много по-различна, отколкото от повърхността. Тази гледка от въздуха разкрива как водната ерозия е изваяла релефа на днешна Аризона. Пейзажът на Марс е много сходен с този. Някои от каньоните са се образували от много бързи наводнения. Така каньони, по-големи от тези, могат да се формират за дни. На Марс този релеф се е образувал преди милиони, дори милиарди години. Това позволява интересни догадки. Знаем, че течната вода е била основното вещество, позволило еволюцията на живота на Земята. Възможно ли е същото да се е случило на Марс? Ако тук се е развил дори и прост живот, значи той може да се зароди навсякъде във Вселената, където има течна вода. Животът би могъл да е навсякъде. От друга страна, ако на Марс никога не е имало живот, може би сме напълно сами. И двата всъдехода ще се приземят в местности, които може би са били езера. Мисията им е да научат повече за това как водата е оформила червената планета. Може дори да открият следи, които ще ни помогнат в следващи мисии да отговорим на най-основния въпрос – съществувала ли е някога форма на живот на Марс? Всъдеходите първо трябва да стигнат там. Това е опасно пътуване в космоса на 480 милиона километра. Първите 3 месеца от пътуването до Марс протичат по план. Но контролният екип получава тревожни новини. Учени от Центъра за космическа среда в Съединените щати са установили силен взрив на радиация от Слънцето. Слънчево изригване, по-голямо от всички познати в историята, напредва към деликатните сонди. Слънчевите бури са опустошителни. Могат да тласнат сателити обратно към Земята и да изпържат електрическите им инсталации. Най-голямото слънчево изригване в историята настъпи докато пътувахме към Марс. Просто такъв ни беше късметът с тази мисия. Ако имаше каламитети от скакалци в космоса, и те щяха да ни сполетят. Сондите се ориентират по разположението на звездите. Squires и екипът му се опасяват, че изблиците на слънчева радиация ще бъдат приети като звезди от системата им за навигация.
Това може да бъде катастрофално. Сондите може да се отклонят от курса и никога да не стигнат до Марс. За да разрешат проблема, от контролния екип превключват на аварийна система за навигация, ориентирана по Слънцето. Притесняват се също, че изригването ще повреди паметта на компютрите на сондите. Екипът може само да чака. След отминаването на бурята, рестартират компютъра, за да проверят за повреди. За тяхно огромно облегчение, паметта е наред. Сондите оцеляха при най-голямата слънчева буря. Оказва се, че космическите ни апарати са по-издържливи от повечето. След почти 480 милиона рисковани километра, първата сонда Spirit е пред най-опасната част от мисията – приземяването. Тя разчита на още една нова технология – въздушни възглавници. Те ще обгърнат целия модул и ще омекотят кацането. Навлизането и приземяването са най-кратките фази от мисията, но един провал, едно погрешно изчисление и цялата мисия е загубена. Удря марсианската атмосфера с 25 пъти скоростта на звука и след 6 минути е на повърхността. Потресаващо е. Наричат го 6 ужасяващи минути. На 25 януари 2004 модулът удря атмосферата на Марс 20 пъти по-бързо от куршум. Триенето го забавя до 1450 км в час. Време е да се освободи парашута. Но отворил ли се правилно? Контролният екип притеснено очаква сигнал. След минути. И най-накрая слаб сигнал. Спускаемият модул сега се снижава на въже от въздушната черупка. Трябва да изчакат, докато се отворят въздушните възглавници. Трябва да поемат удара и да устоят на сблъсъци в скали със скорост на кола по магистрала. Накрая, секунди преди приземяването, двигатели с обратна тяга ще омекотят сблъсъка. Отново в контролната зала очакват сигнал. Апаратурата ще бъде извън радиовръзка, докато спре неподвижно. Изведнъж започва да отскача, да се върти, да се търкаля и загубваш всякаква възможност за комуникация. Загубим ли връзка, наистина се притесняваме дали сондата е оцеляла. 16 години работа. Зависят от това дали в следващия момент ще получиш радиосигнал. До сега, на 480 милиона километра, на Марс всичко е приключило. Сондата или се е приземила успешно, или се е разбила. Или сигналът вече пътува в космоса към тях, или това е краят. Могат единствено да чакат. Космическата сонда се приземи на Марс след внушително намаляване на скоростта от 19 000 км в час до 0 за 6 минути. Контролният екип от НАСА очаква сигнала, за да разберат дали е оцеляла при пробива, спускането и приземяването. Изминават напрегнати минути. Накрая, в 8:51, всъдеходът се свързва с тях. Spirit звъни вкъщи. Несъмнено ударихме междупланетната десятка. Но има още едно препятствие преди сондата да започне работа. Дали секачките, които почти я задържаха на Земята, ще проработят при взрива на болтовете? Или най-сложното роботизирано превозно средство ще остане в капана на спускащия модул завинаги? Ако всичко мине наред, всъдеходът ще се разгъне, отвеждайки слънчевите си панели и панорамната камера.
Тогава той ще изпрати първите снимки до контролния екип. Три часа след приземяването образите пристигат. Те са първото твърдо доказателство, че всадеходът функционира. Съжалявам, просто това направо ме разби. Няма да се опитвам да му правя научен анализ, защото не съм виждал нищо такова в живота си. Чувствах единствено как този огромен товар се свлича от плещите ми. Опасението, че никога няма да отидем на Марс. За първи път получихме сигнал от сондата, от света, за който е построена. Онази вечер човешкият вид доби нова представа за Марс. И да видиш тези образи веднага, щом пристигнат, никога няма да го забравя. Най-хубавият момент от цялата мисия беше първият миг, в който стъпихме на 6 колела на марсианска почва. Това за мен бе триумфалният момент. Втората сонда Opportunity се приземява успешно след 3 седмици. Поемайки огромен риск, Squares и екипът му приземиха двата най-големи и сложни всадехода, изпращани някога на Марс. Мисията да търсят следи от вода е започнала. Сега всадеходите трябва да се преборят с тежките условия на Марс. Прашни бури, скали и кратери. Избягването им зависи от техния шофьор Скот Максуел. Имам най-страхотната работа в 2 свята. Идвам всеки ден и гледам снимки от друг свят, който никой не е виждал преди. Много прилича на видеоигра. Имаме 3-измерно копие на всадехода, което поставяме в видеоиграта и го направляваме. Всяка вечер екипът по управлението зарежда командите за деня в бордовите компютри на всадеходите. Слънцето става достатъчно силно, за да ги захрани за 4 часа на ден. За това време те могат да изминат до 100 метра. Но обикновено не отиват толкова далеч. Намират място с интересни камъни и почва и остават да го изследват. Бордовите камери им помагат да избегнат препятствия като скали и кратери. Докато се движат, могат да заснемат света и да разсъждават за него, да разберат как изглежда в 3 измерения и да намерят безопасен път. Още на 8-я ден от мисията, всадеходът Opportunity намира странни камъни. Те са малки и идеално заоблени. Екипът ги нарича боровинки. На Земята камъни с такава форма обикновено се образуват в течна вода. Възможно ли е да доказват, че тук е имало езеро? Геологът Марджари Чан смята така. Преди мисията изобщо да започне, тя предсказа, че ако на Марс е имало вода, сондите могат да намерят такива образования. Когато всадеходите изпратиха първите образи от Opportunity, видяхме тези топчета и направо полудяхме. Екипът е доволен. Мисията за търсене на следи от древна вода дава резултат. Пристигат и още доказателства. Всадеходите откриват 2 минерала – геотит и ерозит, които могат да се образуват само при наличие на вода. След 4 десетилетия на търсене, сега имат сигурни доказателства. Марсианските скали някога са били окъпани от вода. Мисля, че доказателствата са неоспорими. Има доказателства за вода на Марс. На Земята водата значи живот. Ако на Марс все още има вода, какво ли ще открият бъдещите мисии? Но само водата не е достатъчна за зараждане на живот. За това е нужна и сложна смес от органични вещества. Животът на Земята е започнал преди 4 милиарда години и от тогава планетата ни много се е променила. Не можем да се върнем във времето и да проучим условията на ранната Земя, но можем да изучим тези условия днес, в друг свят. Луната на Сатурн, Титан, е единствената в системата ни, която има атмосфера като планета. Но до 1980-та никой не знаеше от какво се състои тази атмосфера. Това се промени, когато сондата Voyager 1 прелетя през системата на Сатурн и направи удивително откритие. Атмосферата на Титан съдържаше органични материали, подобни на тези, образували живота на Земята.
Възможно ли е Титан да е на същия етап от живота като Земята преди 4 милиарда години? Посещението на Титан беше като пътуване във времето. Но достигането до загадъчната луна на Сатурн е по-голямо предизвикателство от Марс. Пътуването до червената планета отнема 7 месеца, мисия до Сатурн – 7 години. На пътя е не само астероидният пояс, а и пръстените на Сатурн от 265 милиона километра. През 1990 бе създаден космическия апарат Касини-Хуйгенс. Това е една от най-амбициозните мисии до външната Слънчева система. Мисията се състоеше от 2 части. Орбиталният модул Касини, построен от НАСА, ще направи най-близките снимки на пръстените. С него пътува сондата Хюйгенс, проектирана от Европейската космическа агенция. Тя ще кацне на Титан. Първата сонда приземила се във външната Слънчева система. Професор Джон Зарнеки от Свободния университет във Великобритания е от водещите учени, работили по Хюйгенс. Титан е чак в средата на Слънчевата ни система, затова бяхме, бих казал, дори малко луди да се заемем с това. Друг член на екипа е чакал 20 години да надзърне под оранжевите облаци на Титан. Професор Джонатан Лунин от университета в Аризона. За да проучим Титан напълно, да видим какво има под тази интересна органична атмосфера, беше нужно да изпратим сонда и орбитален модул. За проектантите беше огромно изпитание да създадат сонда за Титан. Атмосферата му е толкова гъста, че през нея не се вижда повърхността. Преди да кацнем там, не можем да сме сигурни дори от какво е изграден Титан. Професор Зарнеки и екипът му проектират малък шип, който да пробие загадъчната повърхност при кацане. Шипът е първият инструмент, който ще докосне повърхността. Той изпраща данни до Земята за анализ. В лабораторията учените сравняват електричните характеристики на различни повърхности, някои меки, други твърди, даващи изобилие от информация. Не знаехме дали е твърда или течна. Толкова беше оскъдно нашето разбиране и познание за повърхността. Нямахме представа дали ще плаваме в течен метан или ще тупнем на твърда, заледена повърхност. На 15 октомври 1997, след 7 години конструиране, сондата Касини-Хюйгенс е готова за полет. Космическият апарат е огромен, колкото училищен автобус. По това време беше нужна най-голямата ракета от арсенала на НАСА – огромният Титан 4B Кентавър, за да изстреля сондата в космоса. Ракетата тежи 1000 тона и е с височината на 22-етажна сграда. И в 4:43 сутринта пред стартовото броене започва. 8000 инженери и техници по целия свят заедно са затаили дъх. При предишното изстрелване на Европейска космическа мисия, наречена Клъстър, ракетата се взриви малко след излитането, унищожи апаратура за $500 милиона и разби мечтите на стотици учени. Екипът може само да гледа и да се моли. Професор Марти Томаско от Университета в Аризона създаде камерата, която да заснеме първите образи от повърхността на Титан. Беше само 4-то излитане на Титан 4 в цивилна космическа мисия, а май предишната се взриви на площадката. Бях много притеснен по време на изстрелването. Много хора са губили апаратура, цели състояния. Работа заради взрив на ракета. 5, 4, 3, 2, 1. И излитане на сондата Касини на 1,6 милиарда километра до Сатурн. Точно на време ракетата излита. Изстрелването минава благополучно.
Ракетата се издига високо над платформата. Рискованото 7-годишно пътешествие до Сатурн започна. Имаме отделяне. Космическият апарат използва гравитацията на Венера, Земята и Юпитер, за да натрупа импулс да достигне Сатурн. Когато сондата приближава планетата, гравитацията на голямото й тяло влияе, като я задвижва напред, този път по-бързо. Дейвид Дуди е инженер по летателните операции в мисията Касини-Хюйгенс. Когато космическият апарат мине покрай Юпитер за гравитационен тласък, той поема от неговия импулс, за да увеличи скоростта си. По пътя дебнат много опасности. Винаги има риск от микрометеороиди, малки прахови частици, зранца пясък, които, разбира се, пътуват с хиляди километри в час. Следващото препятствие са красивите, но опасни пръстени на Сатурн. Това е най-голямата сонда, конструирана някога. Сега трябва да премине през зона пълна с камъни и лед до луната на Сатурн – Титан. За да успее мисията, сондата Хюйгенс трябва да изпрати данните си от повърхността на Титан обратно до кораба майка в орбита – Касини. Тогава Касини ще предаде информацията до Земята. Ако тази комуникационна система се провали, мисията на Хюйгенс ще бъде безполезна. Учените решават да изпитат антената на Касини предварително. С огромен радиотелескоп от Земята, те изпращат сигнали до Касини, за да изпитат отговора му. За тяхна изненада, получават неточни данни. Скъпият радиоприемник на Касини е дефектирал. Бяхме изпаднали в отчаяние. Изглеждаше, че сме загубили мисията Хюйгенс. Без изправна комуникационна връзка, сондата Хюйгенс за милиони долари е космически отпадък. Беше ужасяващо. Всичките 6 инструмента на борда на сондата не биха могли да изпратят данните си. И вместо красиви образи на езера, реки и мочурливи брегове на Титан, няма да получим абсолютно нищо. Единствено времето е на страната на инженерите. Сондата е на 3 години път от Сатурн. Дефектният приемник не може да улови сигнала ти. Имат 3 години да намерят решение. И го откриват. Те изчисляват, че трябва да променят орбитата на Касини така, че скоростта му спрямо Хюйгенс да бъде по-постоянна. Това ще позволи на Касини да улови сигнала на Хюйгенс и да изпрати данните на Земята. Нови инструкции се изпращат на милиони километри в космоса до Касини. На теория би трябвало да работи, но остават повече от 3 години преди да разберат. Колкото и да сме внимателни, понякога се допуска човешка грешка, която ни убягва. Преди фиксираната комуникационна система да се докаже, Касини и Хюйгенс трябва да преодолеят едно последно препятствие – пръстените на Сатурн на хоризонта. Тези пръстени са изградени от милиарди скални парчета и късове лед с размер от този на зърно до този на къща. Сатурн е 95 пъти по-голям от Земята. Огромното му гравитационно поле улавя всякакви преминаващи обекти в орбита и те образуват пръстени. Тези пръстени са широки 265 милиона километра, но са много тънки. Само 800 метра от красиви, но опасни камъни и лед. За да достигне Титан, Касини Хюйгенс трябва да прелети в пролуката между 5 и 6 или F и G пръстени, използвайки основната си антена като щит. Едно погрешно изчисление и огромната сонда ще се пръсне на милиони парчета. 30 юни 2004. Касини се подготвя да влезе в орбита. Заложени са милиони долари и цели професионални кариери. Контролният екип очаква сигнал,
че сондата е непокътната и функционираща. Касини завърта огромната си антена и се отправя в пролуката. Контролният екип притеснено очаква сигнала, че 6-тонният апарат на стойност $3 милиарда е оцелял. 19 минути по-късно получават сигнал. Джонсън току-що докладва за сигнал. Оцелели сме. Преминали сме между F и G пръстена. Сондата е оцеляла, макар не напълно невредима. Космическият апарат Касини беше ударен около 500 000 пъти, докато преминаваше между пръстените. За щастие, всички удари са били от малки частици с размер на тези на дима. Въпреки ударите, сондата още функционира. Време е Касини да освободи Хюйгенс за мисията на Титан. На 14 януари 2005 Хюйгенс навлиза в плътната мъглива атмосфера. Бордова камера е готова да заснеме първите образи от тази загадъчна луна. Това буквално беше кулминацията за много от нас. Над 15 години работа, а успехът или провалът се решават само за няколко часа. Много години сънувах кошмари, че това няма да проработи и няма да получим никакви данни от Хюйгенс. За разлика от спускаемите модули с въздушни възглавници на Марс, сондата Хюйгенс има само парашути за забавяне. Те са 3 броя и би трябвало да дадат на сондата време да направи първите снимки под облаците на Титан. Но при навлизането и приземяването опасността нараства. Ще изминат 4 часа преди Хюйгенс да се свърже с Касини и да потвърди, че е на повърхността. До тогава екипът може само да се надява. Неочаквано, един от телескопите, следящи Касини, получава сигнал директно от Хюйгенс, само 1 час след като сондата се е приземила, 3 часа преди Касини да предаде сигнала до контролния екип. Сигналът е невероятно слаб, но доказва, че Хюйгенс е невредима на повърхността на Титан. Силата на сигнала, получен на Земята от Хюйгенс, беше невероятно малка. Нещо като еквивалента на сигнала на мобилен телефон, оставен на повърхността на Луната. Хюйгенс беше жива и предаваше директно от Титан. Първата сонда приземила се на небесно тяло от външната слънчева система. Хюйгенс оцеля при приземяването, но истинската информация тепърва ще дойде. Подготвях се за това много години и мисля, че защото всички знаехме, че може да се провали и да не получим данни, по някакъв начин си изградих емоционална бариера в случай, че не проработи. 3 часа по-късно и 7 напрегнати минути след като Касини трябваше да започне да предава, контролният екип започва да получава данни от най-изключителната луна на Сатурн. Около 2 минути получавахме умалени образи на повърхността на Титан. Първите, които вижда човешкото око, пристигаха по един всяка секунда. Беше невероятно емоционално преживяване и хората пищяха, докато получавахме снимките за около 2 минути. Първите получени образи са от спускането на Хюйгенс. Пейзажът наподобява части от нашата планета. Камерата е с по-малка резолюция от съвременен мобилен телефон. Образите все пак са достатъчно подробни, за да се види скалистия пейзаж, но с една разлика. Почти сме сигурни, че това е еквивалент на пясъка или чакъла. Но в случая на Титан пясъкът и чакълът не са направени от скален каменен материал, както на Земята. Основната скала на Титан е от лед. Обратно в космоса, инфрачервените камери на Касини показват, че повърхността на Титан е претърпяла геологични процеси, близки до земните, изтичане на лава и дори вулкани. Касини ще продължи да събира данни най-рано до 2008.
За това време учените са уверени, че ще разберат нови забележителни неща за този странен свят, който ни разказва повече за съединенията, дали началото на живота на Земята преди 4 милиарда години. И Марс, и Титан ни помагат да изградим най-пълната досега картина за самото образуване на Слънчевата ни система. Ще има и още. НАСА предвижда бъдещи мисии на Марс, включително възможността да вземем проби и да ги върнем на Земята. Има дори идея да изпратим сонда от въздухоплавателен тип на Титан, която да пътува из атмосферата му и да събира данни. Сонди като Касини-Хюйгенс, Спирит и Опортюнити са върха на човешките технически постижения. Чрез тях научихме тайни, които иначе щяха да останат заключени завинаги. Мисля, че изучаването на планетите и Слънчевата система имаше невероятен успех в разширяването на разбиранията ни за нас и нашата планета. А където сондите отиват днес, може и хората да отидат утре. Едно от нещата, които се надявам, че постигаме с тази мисия, е да открием новото поколение учени и инженери, които ще отидат на Марс и ще направят нещата по-добре от нас. Те са гледали това по телевизията, видели са снимките в интернет и са си помислили: ей, това е за мен. Обзалагам се, че мога да го направя и по-добре. Където и да стигнат следващите поколения, каквото и да постигнат, едно е сигурно. Сондите ще вървят пред тях, разкривайки нови познания и загадки. И може би един ден ще има сонда, която ще ни донесе най-голямата новина. Ние не сме сами. Преводач Елена Петрова. Текста четоха Асе Рачева, Николай Пърлев, Александър Воронов. Тон режисьор Иван Драголов. Режисьор на дублажа Петя Силянова. Студио Медиа Линк.